Ти благодарим за присъствието Ти, благодарим Ти за това, че Ти си реален Бог и за това, че наистина, когато Те призоваваме, Ти винаги си верен. Дори ние не верим да сме Ти верен оставаш. Благодаря Ти, че там, където сме двама и трима, си и Ти, защото ние сме тук заради Теб и Твоето име. Моля Те да говориш на всеки един. Моля Те да благословиш всеки един. Моля Те наистина църквата да бъде Твоето лице. Боже, моля Те, святи души, минавай през сърцата ни. И сърца чисти сътвори вътре в нас. Дух постоянен обновявай. Нека наистина да бъдем тази вечер глината в ръцете Ти. Оформени и направи ни да бъдем наистина съвършени в Тебе. Всичко, което Ти пречи в живота ни и не от Тебе, да бъде изкоренено. Благодарим Ти, че цяла седмица се грижи за нас, благославя си трапезата ни, благославя си децата ни в училище. И ето ние на седмия ден вършим това, което ни е заповядвано, а той на седмия ден да Ти отдадем цялата слава. Ти си достоен да я приемаш. Издигаме и църквата ни, молим Те наистина, святи души, движи се с сила и с мощ. Благослови хвалението, употреби ги за Твоя слава и за Твоя величие. А на нас дай ни да се наслаждаваме в Тебе, в мира Ти, в любовта Ти. Защото знаем, че света да гори, ние, които сме в Теб, ние няма да умрем, а ще живеем. И не просто ще живеем, а ще разказваме за великите дела на Исус Христос. Да бъде вечна слава Царю на Теб и само на Теб. Нека кажем, нека още веднъж дадем цялата слава на Исус Христос. Нека да останаме прави да хвалим Господа. Халелуя! Готови ли сме за Божието Слово? Отзад чува ли се добре? Ще прочета малко повече от Библията. Това е добре за тези, които не са чели цяла седмица. Може да слушат. Деяния на апостоли 12 глава. По същото време цар Ирод постря ръцете си да стори зло на някой от църквата. Уби с меч Йоановия брат Яков. И като видя, че беше угодно на юдеите, уви и Петър. Това беше през дните на безквасните хлябове. И като го хвана, хвърли го в тъмница и предаде го на 4 четворки войници да го вардят и с намерение да го изведе пред людете след Пасхата. И така те пазеха Петър в тъмницата, а църквата принасяше пред Бога усърдна молитва за него. И през същата нощ, когато Ирод щеше да го изведе, Петър спеше между двама войници, окован с 2 вериги и стражаи пред вратата пазеха тъмницата. И ето един глас от Господа.
Да. И ето един ангел от Господа застанал до него и със светлина осия килията и като побута Петър по ребрата, разбуди го и рече: ставай бърже! И виригите паднаха от ръцете му. И ангелът му рече: опаши си, обуй сандалите си. И той стори така. Тогава му каза: облечи дрехата си и дойди и подир мене. И Петър излезе и вървеше изпод Илия, без да знае, че извършеното от ангела е действителност, но си мислеше, че вижда видение. А като преминаха първата и втората стража, дойдоха до желязната порта, която води в града, и тя им се отвори сама. И като излязоха през нея, изминаха една улица и ангелът веднага се отегли от нея. И Петър, когато дойде на себе си, рече: сега наистина знае, че Господ изпрати ангела си и ме избави от ръката на Ирода и от всичко, което юдейските люди очакваха. И като поразмисли, дойде при къщата на Мария, майката на Йоанна, чието през име бе Марко, където бяха събрани мнозина да се молят. И като похлопа на вратичката, портата, една слугиня на име Рода излезе да послуша кой е. И щом позна Петровия глас, от радост не отвори портата, а се завтече и извести, че Петър стои пред вратата. А те й рекоха: ти си луда! Но тя настояваше, че това, що им казва, е вярно. Тогава те думаха: това не е неговият ангел. А Петър продължаваше да хлопа и като отвориха, видяха го и се смаяха. И той им помаха с ръка да мълчат и им разказа как го изведе Господ из тъмницата и като им каза: явете това на Яков и на братята, излезе да отиде на друго място. А като се съмна, стана немалко смущение между войниците. Какво стана с Петър? Нека кажем. Ще стане смущение днес за това, че животът ти ще бъде променен. Така. Вярвам, че всички разбрахте това, което прочетох до сега. Една история как Ирод, началник или цар по това време, юдеите, хваща братът на Йоан Яков и го убил. Обаче Ирод е царът на този свят. Не е цар отгоре. И аз знам, че този свят се опитва как да ни убие. И това не е само, че иска да ни убие. Проблемът е, че се харесва на останалите. Библията казва, когато Ирод уби Яков, видя се на останалите хубаво и иска да стори същото с Петър. Може би светът е убил някой от твоите хора, които си ги познал и дълго време са идвали на църква и светът го е убил. И може би сега се стреми към тебе, да убие и тебе. Но аз съм тук за да ти кажа, че Бог има план с тебе. Това беше много силно. Бог има план с тебе. Сега, хваща Петър и църквата прави нещо. Започва да се моли. Заглавието на проповедта ми е силата на усърдната молитва. Църквата, като че в последно време спираме да се молиме усърдно. Идваш на църквата, дори даже не си отваряш устата, викаш: много се моля най-добре. Когато се отвори устата, не срам. Но когато отвориш устата си, за да се караш с някой, като че ли забравяш за срама, който си имал преди това. Така че е добре църквата да се научи да си отваря устата и да се моли. Отиват хващат Петър. По разбирането Петър толкова много се притесни, че заспа. Оковани във вериги, двама хора отстрани, но утрешния ден трябва да го убият. И Петър заспа. Колко от нас знаем, че утре не ни достига да се платиме с петките и цял вечер да спиме? Колко от нас знаят, че утре няма да ни стигнат за децата и не може да спиме цял вечер? Човекът утре трябваше да го убият. Легна между двама. И това не е като да има твоя бокс спринт, който да ти е толкова удобен на твоята любима възглавница. Седи, веригите не са тези железни вериги, които сега в момента ги виждате. Това бяха дървени и само малко ако мръднеш, всичките влизат вътре в тебе. И това е отвратително Бог. Нашия се съблече, събусе. Знаете ли защо? Той знаеше, че той не може да направи нищо. Всичко, което прави, Бог го прави.
Знаеш ли защо не спиш нощеска? Защото очакваш на себе си, разчиташ на себе си ти да поправиш нещата в живота ти. И докато разчиташ на себе си, винаги ще бъдеш в притеснение и смут. Не казва ли Библията, човек не може да добави един лак на ръста си? Не може. Има притеснение. И аз имам притеснение. Но и до момента изказваме, глупако, за какво се притесняваш? Ако Бог е благоволил да бъде, ще бъде. Ако е благоволил да не бъде, няма да бъде. Нека кажем. Петър разбра истината. Че този свят е временен. Аз си го представям как се и казва, о, Исус, идвам при тебе. Защото знае, че смъртта за вярващите не е край. За смъртта в вярващите е ново начало. С вечна радост и вечно веселие. Двама двойки стражари го държат. А ще се съблякал и спи. Това се нарича мир в Господа. И аз мисля, че на много от нас не липсва това мир. Децата кога ще се приберат? Парите ще стигнат ли? Какви ще бъдат изследваните от доктора? Искам да ти кажа, че планът на Бог е да бъдеш добре. Амин. Върти човек от теб и му кажи, ще ти бъде добре. Библията казва, има една песен, която казва, не знам за теб, но знам за мен ще ти бъде добре, но Библията казва, кажи на праведния, ще му бъде добре. Някой казва, аз не съм праведен. Съгласявам се. Но Исус, неговата кръв те прави да бъдеш праведен в Него. Така че ние вече сме праведници в Исус Христос. Представи си, не знам дали всички могат да видите. Идва светлина, идва ангел. Ангела, когато идва винаги със светлина. Аз съм от този тип хора, че когато лягам да спа, ако има малко нещо, което свети, не мога да спа. Ставам, слагам фанел от него или слагам нещо, което да го покрие. Отивам на гости, когато отивам на гости, за съжаление в спалните имат часовници. И ще ми прави так, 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 так. Това не знам с теб, мене. Толкова ме так топсва, че... Честото влез на банята да се оправи, тя жена ми знае, вече изкарва батерията. Разбира се, на другия ден ние сме добри гости. Сега някой ще каже, повече няма да го покана вкъщи да спи или да прави. Не, на другия ден жена ми връща батерията, нагласаме часа колко трябва да бъде и си отиваме, не взимаме, нали... Батерията. Идва ангел и Петър не разбира, че ангел там. Спи! Това е като моя син Патрик. Ставай, Патрик! Ставай, Патрик! Обаче, всяко едно от нашите дете си има тайна, нали, как да се просъди. Само казвам, Патрик, закуска, къде е? Патрик обича много да спи. Бяхме в Египет и се прибрахме 4 часа сутринта. 4 часа сутринта се прибрахме, а закуската е от 8 до 10 в хотела. Обаче там правят много готини палачинки, нали, Патрик? И повярвай ми, че ако трябва да ходи на училище, дори на марш да отиде, не би се събудил. Порано стана от мен да яде палачинки. Нали? Хората сме малко... Аз защо казвам, че Петър не искаше да стане? Библията казва, че отиде ангел и му бърка в ребрата. Айде бе, дошъл съм да те спаса. Аз съм сигурен, че не Святия Дух ще побута някой, ще каже, готов е си да тръгнеш към спасението си. Или ще бъдеш от тия заспали, които не обръщат внимание на Святия Дух, който е на това място. Защото Святия Дух е на това място. Който нас разбира, не каже амин. Ставай, бе, Петре! Нашия става, и аз си представям историята ми. Винаги съм казал, че когато чета Библията и проповядам историята пред мен, чакай малко, защото не знаеш сутринта, не знаеш къде ти е джапанката, нали? Гледаш тази джапанка, фанелата дали е наобратно. Човек вика, ангел вика, бързо ме! Което ме кара да мисля, че няма време да се въртиш в този свят. Трябва да бързо да действаш за спасението ти. Нека кажем. Ние за всичко бързаме. За работа бързаш, за училище бързаш, за всичко бързаме. Единството, което не бързаме, е, че ни за църква не бързаме. Те сега 20 минути ще си говорят, те после ще започнат по-късно, той пастор идва 5:30. Нали? И никой не идва в 5 часа. Защото се съобразяваш с другия. Ами ако твоята длъжност пред Господа е да дойдеш 5 часа и ти понеже не идваш 5 часа и изпускаш благословението си заради пастор.
Добре, да ако си като пастор, ела първо в Кайзерслауте на църква и после ела тук, щом искаш да бъдеш така. Амин. Не бързаме за църква, не бързаме да се покаяме, не бързаме да се промениме. Като ти ще някой ми кажеш, ей, Господ ще дойде, какво чакаш? О, има. Добре сте научили, бе. Има време. Аз съм тук да ти кажа, че няма време. Утре може да бъде късно. Кой от нас знае, че утре може да няма? Утре може да няма. Тап! Подбутват го. Нашия става. Виж. Кое ще стане днес? Господното присъствие. В присъствието на Господа. Оковите паднаха. Аз казвам, че днес от нас много пристрастени ще паднат оковите им. Ще падна окови от тютюнопушене, от хазарт, ще падна от изневярване. Днеска Бог ще ни оформи. Паднаха оковите и забележи. Килията, която беше до вчера затворена, която беше затворена преди да си легне, вече е отворена. Искам да ти кажа, че може би килията ти преди да дойдеш е била затворена, но днес съм тук за да ти кажа, че на Святия Дух килията ти днес е отворена. Бог иска да отвори килията ти. Отваряме килията и Петър си казва, добре, една обикновена килия. Ти го напред. Библията казва желязна порта. Вече не говорим за обикновени килии. Говорим за желязна порта. Ние много пъти, нали, ограничаваме Господ. Може да се справи с болестта ми, но да ми даде сила да спра цигарите не може. Не, че не може да мане, ти не искаш. Един пастор се молеше на едни хора, които пушат цигари. Моли се на тях. Той излезна с цигарите си, пред него къса цигарите и вижда как Бог го освободи. Прибира се пастор и казва, добре ме Господи. Него го освободи, а мен що не ме освободи цигарите. И Бог му сега казва, защото още не искаш. Единствените неща, които Бог не може да работи в живота ти, е тези неща, които ти не си му ги дал. Ти не си му позволил да работи там. Затова не можеш да видиш чудото на Бога. Много пъти не може да ни изцели. Защо? Защото обикаляме всички болници от Германия, България и Турция, но забравяме на лекаря от лекарите. Исус Христос. И много пъти ограничаваме Господ. Господ с това може, ама с другото не може. Искам да ти кажа, че Бог може с абсолютно всичко. Може да отваря килии, може да отваря и железни порти. Твоята железна порта и тя ще бъде отворена. Бог прави път в живота ти днес там, където до вчера не е имало път. Приготвя вода за тебе на безводни места. Петър си ходи. Сега, има много хора, които казват, ние сме невярващи. Представяш ли си Петър? Ходи и Библията казва, той не знаеше, че е реалност. Казва, ангел ли е? Не ли ангел? Какво става? Животът ти ще бъде като детски филм в Исус Христос. Някой казва, защо детски филм? Краят е винаги уникален миг. Принцесата взима принца и заживели щастливо. В Исус Христос краят ти е по същия начин. Сега, ако имаш принцеса, не да се жениш. Стой си с нея. Но края ще живеете в мир, любов и разбирателство. Ще бъдеш изцелена, освободена и благословена. Това е краят. Отива Петър на вратата. Хлоп. Много пъти казваме, нали, че трябва да има молитва, трябва да има и вяра. Нали? Ако не вярваш, не да се молиш. Представи си. Петър на вратата чука. Петър на вратата и чува как отвътре се молят. Молиме те, Боже, освободи Петър. Молиме те, той е в приирод. Освободи Петър да не го убият. Петър ги чува отвънка. Рада отива и казва, Петър отвънка, ти ще му казва, не, тя е луда. Това не може да бъде Петър. Това е неговият. Качи ли ангел може да го спрат врати? Ангелът си минава откъде си иска. Значи, забележи, усърдна молитва, имам толкова много малко вяра в тази усърдна молитва. Освободи Петър, татко, молиме те, освободи го.
Петър стои още вънка и чука, ще дойдат и пак ще го хванат, а те се молят. Але, благодаря ти за това. Добре. Отварят, виждат Петър. И Петър влиза помежду тях. Но забележете, не остана на същото място. След затвора, когато си освободен, не дай да оставаш на същото място, което си бил преди отмah. След освобождането на Исус Христос, търси друго място, което да се развиваш, което да успяваш, което да познаваш повече и повече Господа Исуса Христа. Една история, която колкото пъти да чета, винаги се чува. Първо на Петър, после и на църквата. И аз разбирам едно нещо. Че достатъчно е църквата да има усърдна молитва. И Бог, дори и да не вярваш, Бог може да го направи да бъде реално за живота ти. Просто пример. В Яков казва следното. Има сила в усърдната молитва на праведния. Какво означава усърдна молитва? Има един, който писан в Библията, се молеше усърдно на едно място. И това е Исус Христос. Беше в Гециманската градина. Кой от нас знае историята за Гециманската градина? Алилуя. Точно когато да го зоват, взе със себе си Петър, Яков, Йоан и отиде на разстояние хвърлен камък от тях. Знаете ли какво означава хвърлен камък? Буквално взел камък, хвърли, това е разстоянието. И той започна да се моли. Единственото място, където Исус иска нещо от учениците. Единственото място, никога не иска нищо от тях. Казва им, стойте и молете се, бъдете будни заедно с мен. Единственото място. Обаче Библията казва, за един час, като се върна Петър, като се върна Исус, намери ги и изпада. Знаете ли как се нарича тази молитва? Заспала молитва. Не е усърдна. Заспала молитва. Може би са забрали за какво са там. Много пъти ние сме така в църквата. Понякога викам, защото да събуда някой. Толкова много се замолил, че направо комшията го чул как... Но това не е в нашата църква, това е в другата църква, тя не е тук. Тя е в България, тази църква, да заспиват. Оставя ги, казвам им, не можахте ли един час да издържите? Оставя ги и се връщат много да се молят. Връща се след един час, познайте как ги намери. Ако бъркаш във Фейсбука, ще бъркаш до 3 посред нощ. Но ако започнеш да се молиш, нямаш търпение да станеш, за да гледаш във Фейсбук. Днес искам да кажа, че има усърдна молитва, дори вярата ти да не е толкова голяма, ако продължаваш да се молиш, има усърдна молитва, просто само проблеми правиш. Детето не ми прави проблеми, ти правиш проблеми. Не е слава, Господа Бога да се оправи с теб. Има неща, в които даваш много по-голямо време, отколкото в молитва. Какво означава молитвата? Разговор с Господа. Молитвата не е лидера. Да застанеш със списък пред Господа и да почнеш. Първо направи това, второ направи това, трето направи това, четвърто направи. Това не е като списъка, който ни дават жените да отиваме в Лидъл. Взимаме брашно, взимаме тако и си излизаме. Молитвата с Господа е разговор. Кога за последно си стоял в молитва и си чакал Бог да ти говори нещо? Как говори Бог? В тишината. Бог говори в тишината. Как да ти говори, ако ти не му позволяваш да говори? Ока, не възможно. Забележете. Аз много се радвам, ока. Искаме двамата да си говорим. Окане, как си, всичко наред ли? Какво правиш? Къде си? Защо си? Как правиш с работата? Къде отиваш? Кога взе книжката? Как ще справиш? Окане, говори нещо, бе, как си? Къде си? Какво си? Защо?
И ти си кажеш, Боже, не говориш. Окане, прическата е много готина. И аз би имах тия гледам си, как ти правиш ако си, защото Окане, говори ме, Окане. Разбирате ли, че ние не даваме място на Господ да ни говори? Ние все има какво да казваме. Това е все да погледнеш на живота на комшията, ти винаги има какво да му оправиш живота, нали? За да ти говори Господ, трябва да мокнеш. Молитвата е разговор. Да му кажеш проблемът ти, но да го чакаш, той ти говори. Понякога мога да държи ето така като Петър 1 час и представи си точно Бог идва да им говори. Петър е заспал. И да ти каже нещо. Словото на Бога, което Той го изхвърля, което Той изпраща. Той може да го изпрати при теб, но ако си заспал, ще го изпрати при нея, защото тя не спи. А тя е в очакване да чуе. Бог не търси готовите. Бог търси искащите. Тези, които искат да бъдат готови. Тези, които искат да общуват с Господа. Тези, които искат да бъдат в постоянна молитва и постоянно служение. И винаги съм казвал, че победата на християнството и на всичко нещо в живота ти е постоянството. Водата, когато я оставиш да тече върху един камък, водата е най-лекото вещество, камък е най-твърдото вещество. И когато оставаш по една капка, прави дупка в камъка. Постоянството ти в молитвите ще направи дупка в Сатана. Постоянството ти в молитва. Усърдна молитва. Втори път. Докато Исус се молеше, Библията казва, че там потът му става на кръв. Представи си каква усърдна молитва. Каква агония. И някой сега ще каже уникално. Да ти кажеш ли кое е по-уникално? Молитвата му не беше чута. Усърдна молитва, но молитва му не беше чута. Знаете ли как завърши молитвата? Ако може да ми отмени тази горчива. Нека да бъде Твоята воля, а не... Всички знаят молитвата. Каква е молитвата, преди много каза? Ако може да ми отмени тази горчива чаша. А Бог какво му каза? Нека моята... Не, Бог какво му каза? Какво му каза Бог? За да отиде на кръста каза не може. И целта не беше на Исус. Добре, я ще го кажа. Целта не беше Исус да не отиде на кръста. Целта беше Исус да не остане без Бога. Исус никога не се отделя от баща си. А там, когато на кръста, Той взима нашите, а там, където е Бог, Той е свят. И Бог не може да има нищо общо с греха. Той обича грешника, но мрази греха. Следователно, когато Исус беше на кръста, Той остана без баща си. А Исус слезе заради кръста, не че не слезе. Той слезе заради кръста. Потът му стана в кръв с тази цел. Бог да не се отдели от него. Кога за последно си се моли Бог да не се отделя от тебе? Много пъти в живота, когато получаваме, сме добре. Не ни интересува Бог дали е с нас или не е с нас. Ние сме тези, които предпочитаме да бъдем в рая или да бъдем в обещаната земя, може и без Бога. Мойсей казва следното. Не мърдам от тук. Ама там имаме ти мляко. Не ме интересува. Ако ти не дойдеш с мен, аз не мърдам от тук. Ние днес сме, нека да бъде изцелен, нека да бъде благословен. Ако Бог иска да бъде с мен, ако иска да не бъде. Ако имам време, ще ходя на църква, ако искам, няма да ходя на църква. Целта е да имаме нашите нужди. Не. Целта е да служим на Исус Христос. Може да му дадем цялата слава.